Сега се сетих. Да, бе. Сега се сетих веднага. Откъде съм минал и какво съм правил? Защото вчера правих кекс. Кекс. Защото вчера правих кекс. Това е малката принцеса. Макар че е на 16 само. Дигните ръцете да са кефите и излезте от чата веднага. Леш. Влизам и ги правя яко-яко мармалът. Колата AMG, живота му магнат. Писатос. Какво става, да не. Добре, бе, брат, е тук разкарам куки по сандали с моята... Какъв Берлина, брат, смядал съм аз, бе. Какво правиш, ма, вики? Ни, ядам фафли. И защото ми се яде кекс, кекс, кекс. Дай нещо дизайнерско. Изклонете пайнерско. Ако си дошъл да ми се преш, мърдай като някакво ми кажеш. Мърдай, не ми се бъркай. Мръм, мръм, мърдай. Казах фак ли си? Казах фак ли си? Коя ти се мили, бе, човек? Не я знам. Я не знам. На колко сте, от къде сте, не знам. Оля, нали бяхме с съседа с нашинайшка ти, бе? Кой? Кипавката. А, да, не съм много. Вига ги. Ха-ха-ха!